Здравейте, приятели! Добре дошли в поредното видео от Южна Корея. Първо искам да се извиня за това, че миналата седмица не успях да кача видео, защото бях изцяло фокусирана върху писането на магистерската ми работа, която предадох днес и сега ще трябва да чакам да видя дали ще бъде одобрена или не, така че стискайте ми палци. Но това беше цялото ми ежедневие през миналите две седмици, така че да, извинявам се за това, че нямаше видео. За днес съм ви подготвила видео, свързано с козметика. Много от вас искаха да направя подобно видео и ето, че е тук. Тъй, но видеото няма да бъде само единствено за корейска козметика и няма да бъде моята вечерна или сутрешна рутина. И ще ви кажа защо. За мен, моето лично мнение е, че всеки човек има различен тип кожа и всеки човек има различна рутина. Аз, ако ви покажа моята рутина, не означава, че вие трябва да я следвате и да правите същите неща, които правя и аз, защото това за мен не е нещо хубаво. И трябва вие сами за себе си да намерите най-добрите продукти и да намерите най-добрия начин, по който да ги използвате. Това не означава, че както толкова много, не знам, се говори навсякъде, че трябва всяка вечер да си слагате 10 000 крема на лицето, кожата ви ще стане по-добра. Аз съм го пробвала това нещо, не ми се отрази добре и в момента нямам една постоянна рутина, която правя всеки ден. Общо взето се водя по това как кожата ми се чувства в дадения ден и спрямо това ползвам продуктите, от които усещам, че имам нужда. Тоест всеки ден е нещо различно или абсолютно нищо в дадени моменти. Така че и вие трябва сами за себе си да прецените. Затова просто днес ще ви покажа някои от продуктите, които аз използвам откакто дойдох в Южна Корея. Някои са корейски, някои не са, но все пак се надявам видеото да ви бъде полезно. И това видео изобщо не е спонсорирано. Повярвайте ми, мнението тук си е 100% мое лично мнение от дългогодишен опит с проблемна кожа. И още нещо, уверете се, че ще останете до края на видеото, защото съм ви подготвила, както може би вече сте прочели от заглавието, един страхотен giveaway, който така е доста голям giveaway в сравнение с тези, които съм правила до сега, по случай 10 000 абоната. И този giveaway също става реалност благодарение и на Seoul Only, които много от вас сигурно вече следват в Instagram и вече знаят, но за тези, които не знаят, Seoul Only е една моя приятелка, българка, която също живее в Южна Корея и има свой собствен уебсайт, където продава корейска козметика за България, козметиката и са неща, които повечето от другите уебсайтове нямат. Много хубави продукти и също така в Instagram поства не само неща свързани с не знам, козметика, обикновени снимки и така нататък, но поства и много от своя личен живот в Южна Корея, как живее тя, защото тя все пак има доста по-различен живот от моя. Така че ако е интересно за тези, които все още не я следват, ще сложа нейния Instagram и уебсайта долу в описанието на видеото, за да може да ги разгледате. Наистина много се вълнувам и много се радвам за тази възможност. Надявам се, че много от вас ще участват, защото нещата са наистина много хубави, така че без да се обяснявам повече, нека да започваме с видеото за днес. И отново искам да кажа, че сигурно много от вас, разбира се, нямат моите кожни проблеми, защото ако не сте забелязали, кожата ми е изключително бяла и това не е майтап, не е от някой филтър, наистина съм много бяла, повярвайте ми. И защото именно съм толкова бяла, имам изключително много проблеми с кожата, които сигурно много от вас нямат, но, например, от 12 годишна страдам с акне, страдам от неравен тен, не тен, ами червенини, не. Зачервявания! Имам зачервявания по лицето, особено около тази зона тук. И също така, специално за моята кожа, и за това именно ви казвам, че всеки човек има своя собствена рутина, защото за моята кожа, по някой път, ако сложи прекалено много хидратация, се изпръщвам. И ми излизат обриви по лицето, което не е особено приятно. И да, това става от много хидратация. И да, сигурно ще бъда много-много сбръчкана, когато стана на 30 години, защото не мога да си хидратирам лицето като хората и не мога да спра бръчките, които в момента ми спияват под очите и около устата, защото изключително много се хила и не искам и да се слагам боток, защото съм още млада и положението ми никак не е много лесно. Сигурно вие нямате подобни проблеми, така че блазе ви. Но нека да продължим нататък. Също така пък в други моменти кожата ми е изключително суха и има нужда от повече хидратация, но трябва да бъда изключително, изключително внимателна. И козметиката, която ще ви покажа днес, е всъщност много хубава за чувствителна кожа. Така че, надявам се да ви помогнат някои неща. Но нека да започнем с първите продукти. Първо ще го карам
с измиващите неща, защото с това започва по принцип една нормална рутина, да речем, ако имах такава, но всяка вечер си мия лицето, нали, всеки човек си мия лицето в вечерно време и сутрин, нали, това вече е нещо нормално. Така че с това, с което си мия лицето, през годините съм страдала изключително много от всякакви измиващи продукти за лице, ходила съм по толкова много дерматолози, пробвала съм просто, няма да ви казвам сигурно, цялата аптека до вкъщи съм изкупила, когато пробвах различни продукти. Много от нещата много ми изсушаваха кожата, зачервяваха ме, караха ме да се люпя. Не знам като какво, има ли нещо. Просто излизах навън и кожата ми се люпеше. Разбирате ли, ако сложих фондютен, беше някакъв кошмар, изглеждах ужасно. Други пък продукти много ми омазняваха, ако бяха тип някакви мазни олия или нещо от сорта, много омазняват. Не ми я хидратират, просто я омазняват. Не знам дали вие намирате разлика между това кожата да е хидратирана и гладка и между това просто да е мазна, защото моята беше лъщяща и мазна, но същото време още се люпеше. Не знам как става това нещо, хора. И просто ви казвам, години наред се борех с подобна грозна кожа и най-накрая открих нещо, което да ми почиства, без да ми раздразва. Не е корейска козметика, медицинска козметика е, но го препоръчвам на всеки, който има чувствителна кожа, именно на Биодерма. Мисля, че това е мицеларна вода, най-обикновена, и всяка вечер аз си мия лицето с това. На едно памуче и мия, докато по памука не остане абсолютно никаква мръсотия. Маха спирала, маха сенки, маха червило. Всичко маха. Това нещо е вълшебно. Ползвам го от една година и не мисля скоро да го сменям, просто защото нямам абсолютно никакви оплаквания от това. След като си измия лицето, по някой път много зависи, да речем веднъж на 2 седмици или веднъж на 3 седмици, когато седи, че кожата ми много се натрупала все пак мърсотия и така има раздразнения, слагам ето тази маска, която е на Nature Republic от Aloe Vera и е Peel Off Mask. Тоест и в България има насякъде има подобни тип маски и убира цялата мръсотия, която ми е останала по лицето, което мисля, че е доста добре. Но тази маска също и много ми изсушава кожата, маха мръсотията и затова я правя толкова рядко, просто защото много ми изсушава. И веднага след нея слагам друга маска. Сега ще ви покажа коя. Имам три маски, които харесвам най-много за момента. Едната е на козметика, която започнах да ползвам в скоро време. След малко ще ви я покажа. Ето тази. Маска на VT Cosmetics, която за сега за момента харесвам най-много, защото тя е маска, която, както казах, хидратира, но не омазнява. И след тази маска кожата ми е изключително гладка и няма и следа от мазнинка по нея. Така че наистина много добре ми се отразява да ме успокои лицето, след като съм сложила тази Peel Off маска. Или пък ползвам също ето тази, тук на Dr. Pelum, което също е корейска козметика. Или на Innisfree маска, която те също имат най-различни видове маски, но това са. И на Сика, на Вити. Това са трите маски, които ползвам за момента. За съжаление, не знам дали можете да си ги набавите или да ги поръчате от някъде в България. Но да, ползвам ги просто защото не ми омазняват кожата толкова много. Не, че другите корейски маски не са хубави, но за мен специално тези ми се отразяват най-добре за моя тип кожа в момента. Иначе има много други хубави корейски маски, повярвайте ми. Или пък, ако усетя, че кожата ми не е чак толкова суха за маска, тогава просто ще сложа крем, който също е на VT Cosmetics. Този крем, който е за вечерта. Или ще го съчетая с емулсия. И също имат и тонер. Имам цялата серия, всъщност, на VT Cosmetics, която е Sika Care, или не знам точно как се произнася. Но това е нова, мисля, че една от сериите. Те са малко по-скъпа, отново корейска козметика, малко по-скъпички са. Но пък съм изключително доволна, защото са много леки на консистенция, но много хидратират и ми успокояват кожата. Така че за сега ги ползвам тях, но както казах, не ги ползвам всеки ден. Примерно крема не се мажа всеки ден с крема.
всеки ден може би ползвам тонера, защото той си е много лекичък. Така, след като си измия лицето, просто се потупвам леко. И примерно преди да си сложа грима на следващия ден, си слагам от емулсията, просто защото ми изглажда кожата и прави нанасенето на фондютена много по-лесно. Защото нещо като основа за грим го ползвам, просто защото не харесвам другите основи за грим, които до сега съм ползвала. И също така за феновете на K-pop, мисля, че точно тази линия, Vity Cosmetics, ще ми сложа уебсайта долу в описанието за тези, които искат да видят. Може и да доставят до България, не знам. Но мисля, че рекламни лица на тази козметика са BTS и други K-pop групи и имат снимки с техните продукти и имат много снимки в техния уебсайт. Мисля, че имате някакви специални продукти с тях. Не съм сигурна, може да разгледате за тези, които харесвате K-pop. И друго нещо, което също ползвам, защото споменах основа за грим. Ако не ползваме емулсията, защото все пак е доста лека консистенция това, ако искам нещо малко по-хидратиращо и нещо, което по-да ми запечата лицето, ползвам ето този крем, който също е на Bioderma. Наистина продуктите на Bioderma или Bioderma, не знам как се произнася точно на български, но в скоро време наистина им преоткрих продуктите и съм изключително доволна. Това пак е крем за чувствителна кожа, който да хидратира и предпазва кожата, така че и него го ползвам. Много лекичък крем, пак не омазнява, доста добре ми се отразява. И за тези, които могат и да си позволят малко по-скъпа медицинска козметика, нещо, от което станах изключително доволна, е когато получавах пак различни обриви по лицето от прекалено много друга козметика, която бях ползвала. Нещо, което ми спаси в дадения момент в Корея, беше този крем на La Roche. Знам, че La Roche са малко по-скъпа козметика, но този крем наистина някакви чудеса върши. И за съжаление, вече ми е свършил, не го ползвам. Трябва да кажа на мама да ни прати, защото в Корея го няма. В Корея има La Roche, но специално този крем го нямат. И трябва мама да ни прати по пащата скоро време. Но когато го ползвах, останах много доволна от него. Така че за хора с чувствителна кожа го препоръчвам и него, защото много ме успокои. И последно нещо, за което искам да говоря всъщност е акне. За тези, които от вас имат акне, знам, че сигурно сте гледали много-много други видеа в YouTube и на много други ютубери, които говорят за най-различни методи как да си излекувате акнето. Просто ще ви покажа аз какво съм ползвала и какво на мен ми помогна най-много, ако не сте го пробвали до сега. Всеки човек си има различни методи. Чувала съм, че на някои хора много им помага. Примерно, да се мажат с лимон, с лимонов сок, просто директно с лимона и се мажете където имате акне или някакви кожни проблеми, защото това помагало, или да си правите някакви, не знам, да слагате по-специални кремове и така нататък, но двете неща, които на мен ми помогнаха най-много, това първото нещо е, това са хомеопатични продукти. Не знам дали сте ги чували до сега, не знам дали сте ги виждали. Даже не помня кой ми ги изписа и кой ми ги каза тези продукти. Наистина нямам спомен, но това ви казвам, в момента също не го ползвам от много време, просто защото го свърших и мама трябва да ми прати. Мерси, мами! Но това може да се ползва и за външно приложение и също и да се пие. Когато ги ползвах, отново се бях обринала. Мисля, че имах дерматит на лицето, което, повярвайте ми, беше някакъв ужас. Мисъл, беше някакъв кошмар. Ходих по лекари, даваха ми всякакви вредни кремове от сорта на кортикостериди, да си мажа по лицето, което изобщо не е хубаво. И след време обрива отново се появяваше, отново пак ставаше един такъв омагьосан кръг и наистина исках да пробвам нещо друго и това е нещо, което ме спаси, просто да се слага върху всякакви раздразнения по лицето, на кожата и върху акне, ако имате. И също се приема в продължение мисля на един месец. Се пият по няколко капки на ден и помня, че когато го пиех, акнето доста ми се изчисти, но за съжаление не може да се пие за дълъг период от време и мисля, че е редно да се консултирате с лекар преди да вземате нещо подобно, защото все пак си се води вид медицински продукт и не мисля, че човек може да го взима без да се е консултирал с някой професионалист, но аз останах доста доволна, така че ако не сте го пробвали, може да проучите и да видите дали може да е вариант за вас. И нещото, което ползвам в момента, защото
Както казах, съм ползвала всякакви други варианти за борба с акнето и така нататък, които просто бяха изключително неуспешни. Нещото, което ми помогна най-много от всичките години, през които се бори с акне, и нещо, за което моята мила мама настоява да пробвам сигурно поне от 5 години, както и не само моята майка, но и други мои роднини настояват да пробвам от много-много време. И най-накрая се реших да пробвам. Това е вълшебното нещо, наречено чайно дърво. Да, чайно дърво. Виждате ли? Най-обикновено чайно дърво, 100% екстракт, концентрирани капки чайно дърво. Лесно и просто. Защо не го пробвах аз? Аз съм си малко инат. Ако някой ми каже да пробвам нещо, няма да го пробвам, колкото и добро да е, докато аз сама не реша да го пробвам. Тоест, мама ми говореше за чайното дърво сигурно от много-много време, както и братовчетката на мама, която е козметичка, също много настояваше да го пробвам. Най-накрая се реших, да, защото не знам, преди това бях инат и не иска да го пробвам. Но, повярвайте ми, за тези, които не са чували за това, предполагам много от вас са чували и не сте го изпробвали, пробвайте го, защото това нещичко върши някакви чудеси. Не мога да ви опиша просто какви чудеси върши. Слагате го на едно памуче и само върху пъпките, всяка вечер преди да легнете. Има много хубава и успокояваща миризма, 100% натурален продукт е. Мисля, че може да се ползва и за други кожни раздразнения, ако имате, има всякакви съвети в чичко Google, а ако напишете чайно дърво и за какво може да го използвате, наистина е нещо страхотно, което... Да. И последното нещо, което искам да ви покажа и което от време на време ползвам, не винаги, защото ако е по-малка пъпчица, помага. Ако е по-голяма пъпчица, каквато имам в повечето случаи, помага до някаква степен, но много по-бавно, е това тук, сладко нещичко. Виждате ли? Catch me patch. За тези, които не знаят, в Корея са много, много се използват такива, не знам как му се казва на български, честно. Не знам, като лепенчици, бе малки лепенчици, които се слагат само върху пъпките. И тези лепенчици трябва да помогнат да премахнат пъпката, за да не се стискаме, да не се чоплим, да не ги пипаме. Ами самите лепенчици някак си издърпват тази гнусна част, която е в пъпката. И помагат за нейното по-бързо заздравяване, без да си нанасите по-големи щети. Мисля, че това е целта на тези лепенчици. Специално тези, аз съм доста доволна от тях, защото не се забелязват толкова много, колкото се забелязват други. Но все пак има и други хубави. Както казах, това видео не е спонсорирано. Просто това са продуктите, които аз съм ползвала до сега. Така че съм доволна и от тях. През това опаковчетата е много сладка. И ги ползвам от време на време. Не знам вие дали сте ползвали подобни неща. Ако сте, коментирайте долу. Или всъщност, ако искате да ползвате някоя от козметиките, които ви показвах днес, или ако сте ползвали, или ако имате някакви други съвети за мен, напишете го долу в коментарите. Ще ми е интересно да прочета. И с това завършвам днешното видео, където ви показвам козметиката, която използвам в момента. Надявам се, че ви е било интересно и сега нека само да ви кажа накратко и за giveaway, който правим с прекрасната Seoul Onni. Giveaway е на корейска козметика, както споменах, и трябва да се уверите, че ме следите в Instagram, защото giveaway ще го посна днес, малко след като кача това видео в YouTube. И в описанието ще... напиша всички условия и какво трябва вие да направите, за да имате възможност да спечелите страхотната корейска козметика, която Seoul Onni и аз ви предлагаме в този giveaway. Така че следете ме в Instagram, това е много-много важно. Последвайте и Seoul Onni, защото наистина също посла доста интересни неща от Корея. Ето и тук ще сложа една снимка все пак на козметиката, за да можете да видите, но Instagram ще е по-добре. Сигурна съм, че козметиката, която тя предлага, също е много добра, така че имате шанса да я получите на стойност, мисля, че 80 или 90 лева горе-долу, което изобщо не е никак зле за корейска козметика. Успех ви желая и се надявам, че следващата седмица ще се видим в поредното интересно видео. За съжаление коронавируса и тук става вече доста зле, всички заведения и кафенета затвориха, няма да имам възможност да правя влогове, така че ако имате някакви предложения за други видеа, бях пуснала в Instagram
да ми дадете предложения и идеи. Така че, ако имате и някакви други предложения, винаги са добре дошли долу в коментарите за нещо, което мога да правя вкъщи или да не е навън, за да не измръзвам и да не е в заведение, за да не се разболея от корона. Добре! И това е за днешното видео. Няма да говоря повече, че стана много дълго. Ще се видим следващата седмица. Чао!